момента продължава да е член на ГЕРБ. За това какво се случва с неговите изявления е информирана изпълнителната комисия. Там ще вземат решение какво да се случи най-вероятно след като изслушат и неговото становище. Но в момента не смятам, че трябва да задълбочаваме тая тема, още повече, че вижте, извинявай, не мисля, че е редно. Много е жалко, да, когато хора са били 4 години депутати, министри, замминистри, когато са били на тази ситуация, когато са имали герб зад гърба си, те да не са казвали една дума, а после изведнъж техния мироглед да се обърне на 180 градуса. Аз лично смятам, че това не е морално и не е честно спрямо хората. Не може да си бил депутат и министър 4 години от герб и на другия ден да почнеш да говориш против герб. Така, аз също си мисля, че е въпрос на личен морал. Това, нали, да си човекът, който реално най-активно да си консумирал членството си в една политическа партия, защото знаете, Емил Караниколов първо беше общински съветник, след това заместник ме, след това народен представител. През всичките тези години той, грубо казано, е консумирал членството си в политическа партия ГЕРБ и след като поради някакви причини не е получил удовлетворение на личните си амбиции, той изведнъж стана яростен функционер и всъщност човек, който намира косури. Аз такива косурджии, да си призная честно, не ги уважавам, защото той не идва при нас тук, за да каже своето мнение и използва медиите. Вижда се, че е добре за кратко време ГЕРБ и всяка управляваща партия да бъде в опозиция, когато се очиства от членска маса, която е там не заради идеите, не заради делата на една партия, а заради личното си облагодетелстване. Наистина е недостойно, когато си бил в отделните стъпала на властта, ти да си мълчал през цялото време и чак когато не си депутат, когато не си в административната власт, да се сетиш, че има 4-5 години пропуски и да се сетиш да критикуваш. Конструктивният човек критикува по всяко време и най-вече когато сме на власт, защото тогава можем да предпазим тези, които са над нас, с нас и под нас в структурата на партията от евентуални грешки. Имаме нужда за кратко време, както сега да сме в опозиция, защото когато една партия управлява, има огромен наплив, огромен прилив на хора към нея. Не всички, както казват колегите, с чисти, доблестни интереси и не всички да са готови да слугуват, да служат, е по-точната дума, на избирателите си, на народа си. Има нужда от такова изчистване и оттърсване. Това е добро за партията. И само една последна дума, въпреки че не сме на власт, трябва да ви кажа, че във всички структури непрекъснато има подаване на заявление за членство в политическа партия ГЕРБ, което за нас означава, че може би нещата, които правим, са смислени, политиката, която водим, е значима и хората имат доверие в нас. И това го доказва добрата работа и доброто ръководство на общините, където ръководството е с представители на партия ГЕРБ. Ще започнем за това, че сме в Казълнак, но не само за това, с общината в Казълнак и вашия кмет Галя Стоянова, пред който се възхищавам. Веднага след това община Стара Загора и младият, амбициозен и коректен кмет Живко Тодоров, благодарение на което наистина града върви силно напред. Длъжни сме да споменем за Бургас и ръководството на общината и кметството. Длъжни сме да споменем за Пловдив. За София е безспорно. Мисля, че Портних набира много голяма сила. Той започна с един летящ старт. Млад човек, икономист, амбициозен и енергичен. Ето това е също огледало на капацитета, на възможностите на хората в партия ГЕРБ. Аз искам едно